Цецо, ама разбрахме ви, бе, да ви Всичките ги шипкай! Откъде да знам какво е станало? Шип! Не, той си каза, че заради какво е и трябваше да се замълчи просто, да не коментираме. Тъпките, не се възи и не млъкнаха. Това е Давид, брутален! Не дейте да разплаквате поне това момче, брадър. Изпукай ги! Пата, не може да са толкова тъпи тези хора, не се възикам. Аз съжалявам. Много е бесен, Давид, много е бесен. Разбрахме един път, Цецо го разбрахме. Ама Цецо, ама аз го казах, ама и Цецо го каза. Пате, разбрахме, тъпанавите сте, не се възикам. Майко мила, разбрахме. Оставете го момчето, бе, разбрахме, че го каза. Защо трябва да го повтарям един път, два пъти? Брутален! Страх на справедлив! С това, мисията с онова, накрая Айде, и това е гръмна. Само тебе чакаме. Кой духа?